134. Кажи ми ти сега, ако ми са паднат едни женски страх 108 сте ще обяснявам утре на жена, с като се прибира с тях. Томбова, наш клуб ще ни познава, разбира се. Томбова. Кажи ми, какво ще обясняваш? Нямам, просто ще обяснявам. Аз се върна с така си. Много запомня. 108. Последно ще направим пауза на станция. Много се поточи. 108. Ето! Но още нагледно ще направим малко пауза за танци. Пробвал съм, какви ми минава. Аз ще ви кажа, че ако използвам футболната терминология, време е да покажем червен картон на скуката, т.е. да поставим началото на онази част от вечерта, която ще превърне това място.